Тази сграда, построена за околийско управление, през 1920 година става дом на Поповската гимназия. От 1995 година тук е историческият музей в града. Той пази паметта на поколения и ще ви впечатли с експозицията, която увлекателно разказва новата история на Попово. През 1883 година селцето е обявено за град. Огромни са вълните на заселниците от Балкана и в Попово намират добро място за живеене, решават да се преселят много балканджи, хора на духа, хора предприемачи, хора възрожденци. Комбинацията между капанци и балканджи дава разликата, която е в полза на поповчани, дава им облика, смесица на предприемчивост, възрожденски качества и трудолюбие, което е пък характерната особеност на капанците. Затова и града преживява изключителен бурен растеж само за 10-15 години и се превръща в едно от най-развитите селища в Североизточна България. Разходката акцентира върху духа на хората, живели тук преди повече от век. Какви са били, за какво са мечтали, към какво са се стремили. Човек добива пълна представа за това как са изглеждали поповчани и смея да твърдя и духа на поповчани. Облеклото, отношенията. Тук могат да се видят от бебета до възрастни хора, на преклонна възраст. Всеки може, сядайки на местото на кмета на Попово, да си вземе една картичка, която всяка седмица променяме, защото не можем да се оплачеме, че нямаме посетители и да не се повтаряме. Може да си сложи кметския печат на самата картичка, да си остане за спомен. Може да пробва как се е пишело на пишеща машина преди 120 години, в началото на века. Може да вдигне телефона и да се снима, говорейки с, да речем, шефа на пожарната, на болницата. Целта ни е била да по един нестандартен начин да накараме посетителя да съпреживее епохата и събитията, които са се случвали в града. Най-голям икономически подем в градчето настъпва след прокарването на железопътната линия София-Варна в непосредствена близост до Попово, благодарение на силния натиск на местната общественост върху правителството. Поповската гара е открита през 1899. Това е много интересна история и ние сме се опитали в тази част на експозицията да покажем романтизма, приятните спомени от Поповската гара, която е била нещо много близко до сърцето на всеки поповчанин, защото това е връзката на поповчанина с света, с София, с Варна. Може би малко хора знаят или ще бъдат изненадени, когато научат, че индустриалната история на Попово започва още от края на 19 век. Ето ги и доказателствата. Една от първите керамични фабрики, която дава променя облика на града. Дълго време Белия град е известен благодарение на именно продукцията на керамичната фабрика в Попово. Първото производство на олио, може би в България, едно от първите производства е именно тук в Попово. И тази фабрика дава индустриалния облик на града. Тютюневата фабрика започва да функционира от началото на 20 век и дълго време дава препитание на много поповчани. Много хора, като видят за Болекарски кабинет, им става лошо. Само че тези, които дойдат в историческия музей в Попово, хич не им става лошо, защото имат уникалната възможност да седнат на оригиналния стол на доктор Делийски. Могат съвсем спокойно да се докоснат до предметите около мен, да изживеят с усмивка чувството да седнат на зъболекарски стол.
Може би най-много снимки се правят тук. Много е интересно, много се впечатляват. Редовно ме питат това какво е, макар че това е ясно. Керпедена сме го сложили само така да илюстрираме на времето как са се вадили зъби. И повярвайте ми, много е интересно, особено на децата, когато могат да се докоснат до тази атракция в музея. В Попово е роден един от най-известните български кинооператори – Димо Коларов. С тази камера са снимани филмите «Козият рог» и «Капитан Петко войвода». Димо Коларов много обичаше Попово и ни направи страхотни дарения, благодарение на което в фонда на музея се съхраняват много негови лични вещи, част от които са и в постоянната експозиция. Може би ще бъде интересно за зрителите да видят един афиш на мадам Марита. Това е било 30-те години на миналия век. Занимавала се с хиромантика, гадателка, но колко хора знаят, че това е майката на Емил Димитров. Може би ще бъде интересно да ви покажа за това как се е правило политика на времето. Ето го доказателството. Виждате многошумната пиеса «Времена», представена от Българския земеделски народен съюз. Но по-интересно е веселата част, хора, танци и други до зори, свири градската музика. Така се е правило на времето. Впечатляващи експонати в експозицията напомнят за участията на поповчани във войните. Тази демаджанка е имала особено значение за някои поповски войници се е направили на фронта. Това е храма. В окопите няма църкви, но хората имат нужда от духовност. Хората имат нужда къде да застанат, да се помолят, да повярват в чудото, да спре войната, да речем, или да победят. Това е куфърчето на един браснар. Браснар от село Кардам, който е бил на фронт. На всеки обслужен войник той е вземал по левче, но парите не си ги е вземал за себе си. Всички са му плащали, но той е събирал парите. Когато някой загине в битка, човек е събирал парите и ги е пращал на роднините, на близките, на съпругата. Така че един акцент за човечността, за хуманността, за отношението на обикновения човек към брата си. На посланието към музея може да всеки да изрази отношението си и да го пусне в пощенската кутия. След това ние ги събираме. Ето това, сега тук много са се насъбрали. Ето, давам ви пример. Супер музей с страхотни експонати, прекрасни колеги, фантастична експозиция. Ето това са мнения на обикновени хора, на колеги, на посетители. Много е топло и приятно. Четем ги с часове и оставаме доволни.